Така, приятели и здравейте, приятели, нещо ще ви покажа. Както заглавието, ще ви покажа как да си направим, да си направите слайм, желе. И ако ви интересува това клипче, продължайте да гледате. Как си направих един слайм, който е много хубав и наистина много ми хареса. И ето, чашка съм си купувала желета и сега ето го, като това се служи бутичка. Така, ето го, ако се вижда нещо, може да ви го покажа. Переготино. Хора, много е готино. Супер ми харесва. Не знам за вас. Не се лепи. Е много готино. Сега ще ви кажа как да си направите този чудесен слайм. Ако ви е интересно, приезжайте да видите. Така, съставките трябва да са някакъв шампуан, ще използвам на тело. Така. И вело, и предполагам, че всеки има баща пяна за прасене. И да, аз съм до разбъркването. И така, хора, казах ви, че съм до разбъркването. Сложите за 24 часа в хладилника и става пълно желе. Можете или капки за лещи или боракс. Може да използвате, но по-добре е хладилник. И аз ще го става за 24 часа и утре ще се чуем. И така, хора, сложих го в... Имала съм още едно контейнерче от желета, защото съм си купувала. И обочнах вътре. Много е сладичко. Сложихме боя, защото беше бяло. Там супер яко, хора. Може да си представи. Много е яко. Това се получи малко по-плъско от другото. Сега е вечер. Сутринта не можах да снимам, защото бях на презентация на училище и ме повикаха, за това не можах. Съжалявам, че не можах да ви кажа по-рано за това, но пак съм същата. Кажа да имате желе да забавя, защото желето прави децата много щастливи, но ако един има брат или сестра, т.е. малки са малки, тогава другият ще искам. Така, затваряме. Да, хора, това беше слайма до сега. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, дайте тънза или палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Също не забравяйте да натиснете ето тук към банката, за да получавате всички мои известия. И чао!